Аз съм Велина Барова, заместник редактор на Булинг. Днес разговаряме с Петър Пенчев. Здравейте и моля да се представите накратко. Здравейте! Аз се радвам, че се обръщате към мен, защото аз като представляващ национално движение Екогласност съм член на Булинг мрежата от неправителствени екологични организации. В същото време аз съм от 2006 година член на Обществения съвет на Асоциация на свободното слово Анна Политковская. Моята кауза е преди всичко защита на човешкото здраве, човешкия живот. Благодаря ви. Именно с човешкото здраве е свързан и днешния ни разговор. Господин Пенчев е сред номинираните за традиционното отличие на Булинг свободен електрон, с което отличаваме личности и организации за стратегическо използване на интернет в подкрепа на демокрацията, гражданското общество, опазването на околната среда и европейските ценности. А тази година връчваме традиционните отличия и с подкрепата на гражданско обединение Равни БГ, на което Булинг е член. Петър Пенчев е номиниран за отличието за дългогодишната си кампания и кореспонденция, която води с български и европейски институции, за да осветли факти около така наречения воден цикъл на Монтана и за незаконното използване на хвост, който съдържа арсен около водопровода на град Монтана. Това е част от обосновката, която получихме от активен гражданин като предложение за номинацията на господин Пенчев за наградите. Бихте ли разказали накратко малко повече за тази ваша инициатива, в какво се изразява тя и какви бяха вашите действия? В октомври 2013 година аз сигнализирах европейските и български институции за това, че в Монтана един буден гражданин ми показа една купчина и ми обясни, че неговата фирма копае в чипровско хвостохранилище, което обаче веднага ме активира, тъй като аз знаех от предишни научни изследвания, че този хвост, който е в от мините в Чипровци, съдържа много голямо количество арсен заедно с други тежки метали. Но тъй като другите метали все пак има способи за пречистване, то за арсена няма, аз акцентирах, насочих вектора именно към арсена. А Богу, в тази година Българската национална телевизия, предаването Следите остават, водещата и редактор на предаването Богдана Лазарова, разследваща журналистка, научила от интернет за това, че в три села Монтанска област, намиращи се под Монтана към Дунава, край река Огоста, Кобилия, Громшин и Бели брег, шеста година имат забрана за водата за пиене от водопровода. Това постепенно тя, търсейки материали, я доведе до това, че в Монтана аз от 2013 съм повдигнал този въпрос. Предаването на БНТ беше на 2 юни тази година, 2021, и предизвика много голям, ако не беше жалко, щеше да е чудно, интерес сред гражданите на Монтана. В филмите на Българската национална телевизия, защото тази тема се поднови и на 25 септември 2021 година в втори филм на Следите остават предаването по БНТ 1,
екоминистъра Асен Вичев, който 25 години преди това работеше в Министерството на околната среда и водите, като заведущ сектор води, заяви нещо, което наистина е стряскащо. Това, казва, е недопустимо да бъдат около водопровода каквито и да се наричат материали, съдържащи арсен. Това, казва, е геноцид спрямо населението на Монтана. И какво получи се резултат, че Министерският съвет възложи на три министерства, някъде беше в август месец, следствие на сигнала до тях, който по интернет го изпратих, но Министерският съвет възложи на три министерства околната среда, регионалното развитие и енергетиката, защото енергетиката управлява минните отпадъци. И още по-очудващото или по-силното, че се получи без прецедент възобновяване на прокурорската проверка, която в 2014 година прокурор от районния прокурор на Монтана спря образованото досъдебно производство. Така че онзи ден на 11 октомври окръжна прокуратура отново разгледа въпроса, но. Аз съм бил инициирал филма и разследването на БНТ, а нямало никакъв обществен интерес. И отказа отново окръжна прокуратура, образувана на досъдебно. Но се радвам, че Монтана, която наистина е в най-изостаналия в целия Европейски съюз град северо-западна България, Монтана се разбуди за екологичните престъпления. Така че сега просто продължавам с... Слава Богу, че има интернет, за да може много бърза комуникация, а и освен това безплатна е за мен, тъй като аз в проекти платени не съм участвал. Всичко финансирам от моя личен джоб. Много правя единствено за чест и достоинство и чиста съвест. А в този смисъл какво означава за вас тази номинация за награда Свободен електрон? Ами за мен е голяма радост, тъй като аз съм електронен инженер и зная какво е електрон. Но аз себе си чувствам като един електрон от свободното гражданско общество и затова самоирония посрещам това, че наистина има такава награда Свободен електрон. Благодаря. Това беше Петър Пенчев, когато виждаме на фона на град Монтана. Монтана, която казва се събуди и благодарение на гражданската активност и чрез интернет. Той е един от номинираните за наградата Свободен електрон за 2021 година, а вие можете да направите своят избор и да подкрепите своя фаворит до 28 октомври.